Да се окапа си го за ръчичка. Я виж какво ще да ви ради. Тачи. Ало. Гледайте тук, гледайте. Какво правите вие? Виж, Гого, на. Виж какво ще дадете. Нощчето. Искате ли да ви дам нощчето да си играете? Да се изкорежите. Не му плачеш сега, не му Всичко ще ми брат. Вие ли правиш? Като ли разберат, че ще ги снимат. Няма да ви дам може тогава. И аз мислех, че снимка ще правя. Бошко, не, тук ти си взел на ран професията. Това не е за тебе, това на Маринка да си прави. Син! Синка! Той знае винаги, като го снимате, се усмихва. Той свикна така от малък. Такъв беше, кога почнахме да го снимаме. И той позираше. Пречиш му. Кай сега къде да върви? Ама бута на някакъв. Айде, Туп.